Уважаеми жители и гости на село Загорци, изключително ми е приятно да ви поздравя с празника на селото и да ви обещая, че от тук до края на нашия мандат на тази дата винаги ще се чества вашия събор. Това е една от моите цели, които си бях поставил като кандидат кмет, вече като кмет на община Следец, да възродим забравените събори по селата, да могат да се събират роднини и приятели, да се вият кръстни хора на Мигдана и така да се отпразнуват празниците по селата. Честит празник! Приятно изкарване с оркестър Следец, народният певец Лазар Налбантов и народната певица Яна Иванова.